Тук е първо студио на радиото и сме на празник на програма Христо Ботев. Днес е 31 октомври 2014 година и сега ще има награди. Будилник. И тук сме с Виолета Петкова и с майка ѝ, слушатели слепи на Христо Ботев. Край нас е Лили Вълчева, сестрата на Димитър Вълчев. И елита на програма Христо Ботев, нашите приятели от нашия ден. Ще има хора от ръководството и господин Стефан Димитров. И ще има една негова песен, която ще изпълнят тук. Утре е празника на водителите, 1 ноември 2014 година, Хелоуин. Всі свети също е и задушница. Архангелова задушница. И тук са гласове от програмата Христо Ботев. Ето го първо студио, даже и Румен Райчев се подвизаваше от радио Хора. Ето ви. Всяка година се раздават наградите на най-изявените журналисти. Те се казват Будилник. Тук съм добре. Ето така. Време на време ти се удариш. Ето я. Така ли? Ще гледам и ще слушам. Добър ден. Добър ден.
Като видиш Петра Талева, кажи ми. Запознай се с Теодора. Здравейте, приятно. Сега говорим за вас. Искаш ли нещо да взема ключове, телефони, добре, ама може би телефон да взема да аз обръща с дута към Еми аз нали имам телефон, то същото. Ние сме клуб приятели на Христо Ботев и тук е елита на програмата и елита на слушателите от София най-вече. Но има хора и от страната. Ясно ви картинката, да. Доста по-добре, само да завърши репликите са приятели. Да се макар че това си правиш. Тук ти харесва? Да, страшно. Това е изключение. Как? Аз не е тук. Да. Празник на програма Христо Ботев, Ден на народните будители. Това е предния ден, петъка, 31 октомври 2014 година. Тук има хора като Венета Гаврилова, като Здравко Петров, като Боряна Георгиева. Представете, вижда ли се госпожа Талева наблизо? Петра. Петра Талева вижда ли се наблизо? Имам интерес така да я чуя отблизо. Като дойде си ми кажете ли само? Много ви благодаря. Петра Талева, ама не е достатъчно.
Трябва да представляваме и другите, което не е толкова страшно. Въобще е радостна суматоха. Сега ще се разберат наградите. Сложих депо инсулин само сега. 1 час, той има до 6 часа много. Сложил съм само депо инсулин. Сложил съм много. Не знам колко ще продължи да. Тук ли е Виолет? Тук ли е Виолет?
Тази редица, знаете ли са местата? Не, заповядайте. Благодаря много. Благодаря много. Значи тук телевизията дойде. Започва тържеството. Здравейте! До мене Мария Христова. До мен Александър Райчев. Екип 2 на нашия ден. Обикновено да. Да, както казва и майстор Стефан Димитров, обикновено ни слушате много рано сутрин и сега може би се чудите какво правим пред микрофоните точно тази вечер. Отдавна трябва да сме си изпили млякото и да сме си легнали. Спомняш ли се, че ние зададохме същия въпрос, когато ни поканиха да водим церемонията за наградите на програмата и свобода? Да, спомням си и отговорът се оказа доста елементарен. Оказа се, че са ни поканили, защото утрото е по-мъдро от вечерта. Сега, като го чух отново, се позамислих, дали пък не са се пошегували с нас? Да стига с твоите комплекси. Мислиш, че не. Добре, няма да коментирам. Щом така и така сте вече сме тук, Мария, да си свършим работа. Добре, Сашо, каква е работа имаме да вършим с теб вечерта? Се свърши вече цяла седмица, от 6 до 10 сутринта, сега и вечерта. Преди всичко трябва да докажем, че наистина утрото е по-мъдро от вечерта. Кажи някоя мъдрост. Не може ли да ни се размине това? Не, определено не. Тогава ще признаеш, че аз съм по-мъдрата в този екип. Винаги съм казвал, че си била философ в екипа. Добре. Жени, не будете в мъжа звяра. Събудилият се звяр, той се прозява, почесва се и иска да яде. Силно, даже много силно. Обаче трябва да е нещо не само насочено към жените, но някак си така по-общочовешко. Но ти продължаваш. О, да. Добре, ето ти общо човешко. Обидно е, когато говориш на високи теми за дълбоки чувства, а те обвиняват в алкохолизъм. Добре казано, и това хваща. Много добре, но все пак сме радио, при това културната програма на радиото. И какво? Изобщо не можеш да обясняваш, Сашо. Какво искаш от мен? Ох, дай още някоя мъдрост, още по-общо човешко. Като за програма за култура, може би. Добре. Хора, запомнете, Достоевски FM не е радиостанция, а руски писател Фьодор Михайлович Достоевски. Благодаря. Добре се справиш, но ти предлагам да приключим с мъдростите и да преминем към деловата работа. Съгласна съм. Най-после ние да свършим с теб, а за да докажем, че нашата работа наистина е удоволствие, нека започнем с музика. Това е по моята част, скъпи приятели. Госпожи и господа, каним на сцената група Спектрум.
Нека да ви представим Боряна Йорданова, Майя Вълчева, Весела Мърва, Димана Тодорова. Група Спектър. Ще ги чуем отново след малко. Благодарим ви. А сега да обясним на хората къде са и защо. Ти досещаш ли се? Ако ти не знаеш къде си, аз мисля, че хората много добре знаят къде са, но какво да ти кажа, Сашо, не се даваш такива въпроси. Хората знаят, че са в първо студио на Българското национално радио и това е празника на програма Христо Ботев. А знаят ли, че празникът се провежда за 13-ти път? Сашо, предупредихте. Това точно не трябваше да го казваш, може да има фаталисти. Добре, извинете. Съгласен съм. Да им кажем направо, що за празник е това. Госпожи и господа, всяка година, Деня на народните будители, програма Христо Ботев на Българското национално радио отбелязва своя празник. За другите колеги не знаем, но ние в сутрешния блок будим хората буквално. Мнозина от нашите слушатели дори се оплакват, че специално навиват будилниците си, за да не пропуснат да се събудят и да могат да ни слушат в 6 сутринта. Можем да се надяваме, че будим нашите слушатели и в онзи, високия и благороден смисъл на думата. И стига ни тая награда, веднъж годишно някой от нас да получат наградата Златен будилник. Тази година наградите са 4. Ще започнем с мечтата на всеки щатен служител в нашата програма. Наградата Златният будилник за ярко професионално присъствие в програма Христо Ботев. Сашо, Да. ще отрича директорът на програмата. Знаеш ли как се кани директор на сцената? Труден въпрос. Отново ме затрудни. Опитвам се да вляза в тази роля. Знаеш ли как една директорка казва на своя служител Райчев? Райчев, като направя така с ръка, идваш при мен. Това за мен ли се отнася? Поучително, но не подходящо за случая ми се струва. Ще действаме традиционно, съгласна ли си? Госпожи и господа, каня на сцената господин Стефан Димитров, директор на програма Христо Ботев. Този е Нойман, да. По-малко ми е висок. Не, това е най-добре. В цените. Мога да говоря много дълго, обаче понеже върка след това награждаване има бяло и червено вино, което винаги по празници се прави, нали, да се почерпиме, затова ще бъда кратък. Искам да благодаря на всички колеги, които са тук и на всички, които ги няма. Веднъж в годината правим този празник с идеята и с желанието да кажем на всички хора, че всъщност будителството не е умряло в България. Преди години си мислех, че ще дойде такъв момент, в който нашата нация ще бъде достатъчно културна, достатъчно образована, достатъчно знаеща. И това нещо постепенно, този празник, че ли няма да има смисъл. Напротив, оказа се, че колкото повече време минава, толкова по-неграмотни ставаме, толкова
грубянски и небългарски език говорим, толкова като че ли отношенията между нас стават все по-зли и да знам как да го кажа, не знам, по-меко. И така че има нужда от една такава програма, която да бъде един оазис, да бъде един проповедник на култура, проповедник на добри идеи, на хубава музика, на хубав български език. И за това искам да благодаря на всички, които, работейки скромно, допринасят за това нещо да се случва в нашата мила родна страна. Благодаря ви. Сега имам удоволствие да дам един подилник на един човек, който е страхотен професионалист. Той се нарича Пламен Петров. Ние се познаваме доста време, но преди да се пее. Този път, не знам, може би ще е грешно, но има едно малко нещо, освен часовника. Той ще го види. Така е. Това е за всички наградени днес. Заповядай. Преди всичко искам да благодаря за вниманието. Преди 40 години получих за пръв път награда тук от Радиотеатъра. Надявам се след 40 години да завърша цикъл. Преди да връчим следващия будилник, предлагам да послушаме музика, все пак културна програма сме. Както вече ти казах, това е по моята част и искам да чуя силните ви аплодисменти за група Спектрум. Знаете ли това? Every
И за това изпълнение на група Спектрум, какво имаш да кажеш ти изобщо? Какво имаш? Предпочитам да мълча и да ги поканя отново, но това ще стане след малко. Дойде време за втората категория в престижните награди Златният будилник. Тя е за високи творчески постижения и тази година наградите са две. Миналата година тази категория бе отличен екипът на Артефир и сега е ред. Именно те да връчат будилниците на следващите. Ти си моята будна съвест, пак ще се обърна към теб. Как да поканим главния редактор на Артефир? Имаш ли някакви идеи? Сещам се за един такъв случай, може да извлечем полука от него, нали съм мъдра. Фридрих Велики попитал един проповедник, умее ли да вика духове и получил следния отговор. Да, умее да ги викам, но те никога не идват. Къде са моите стихове? Смейте се вие! Добре, но по-добре да се опрем на опита, съгласна ли си? Според него най-добре да действаме традиционно. Госпожи и господа, каним на сцената главния редактор на Артефир Александър Михайлов. Много трудно да се говори след Стефан Димитров, може би трябваше да изтиля нещо. Обаче пък се хванах за това, което изпяха Спектрум. Смисъла на заслужаваше ли си въобще нещо да съществува, ако го нямаше свинга, нали е така, ако не се лъжа? Така че съм сигурен, че радиото нямаше да съществува, не 80 години вече, а колкото щете и 5 години, ако не съществуваше детските предавания в радиото, ако не съществуваха, и то във всяко едно радио, най-вече в нашето радио. Затова екипът на детски предавания на програма Христо Ботев получава златен будилник за високи творчески постижения и във връзка с 80 годишнината му. Честито! Ето, това е нещо, което даваме за първи път. Не го изхвърляйте. Ако някой е решил да се занимава с детски предавания, трябва да е наясно с някои неща. Дали точно това иска да прави или е станало някак случайно? Може ли да преглътне факта, че повечето от хората ще слагат знак на равенство между възрастта на слушателската аудитория и зрелостта на собствената му личност? Тук няма място за суетност. В най-добрия случай може да бъдеш възприема с симпатия, но зад нея винаги ще седи един така леко премълчаван въпрос: абе ти защо се занимаваш с разни несериозни неща? Аз това казвам на стажантите, които идват да ни сътрудничат. Ако не си наясно какво точно искаш да правиш, да, това си е чиста загуба на време и за теб, и за слушатели. Ако обаче се справиш добре, тогава имаш шанса да пристрастиш много от слушателите трайно към радиото и направо да се изстреляш в бъдещето. В нашия случай, нашата аудитория от деца, а това си една направо дългосрочна инвестиция. И надежна, защото има корени доста назад във времето. Радиото е започнало с новините и с приказката сутрешната, разказвана от актьора Никола Балабанов, всяка сутрин, 83 години подред. Така и днес. Когато аз постъпих в радиото, от 20 души бяха хората в детската редакция. Сега ние сме около 4 пъти по-малко в рамките на екип детски и младежки предавания. Обаче сме от същата рядка порода, дето е наясно, че за деца се работи като за възрастни, само че малко по-добре. Така че съвсем спокойно ние четирите сега ще си вземем златния будилник и ще си го качим горе в редакцията. Благодаря. Ако искате, вярвайте, но аз съм израснал с радио. Това е факт. Затова
имам особено удоволствие да съобща, че екип Радиотеатър получава златен будилник за високи творчески постижения и във връзка с 75 годишнината му. Честито! След това го взимам и го държа. Благодаря. Искам и се да кажа, че ние вече 75 години работим за каузата Радиотеатър. Очевидно няма да ми повярвате, но така или иначе един от нашите хора работи вече 30 години. Останалите малко по-малко, но винаги с симпатия. И там, където се сблъскват болезнено, сладко, лаборатория, творчество, репертуарни планове, студийно време, фестивали, автори, понякога режисьори, които искат да работят, понякога режисьори, които лесно се сърдят. Там някъде се ражда едно феноменално нещо, което наричам Радиотеатър. И благодаря на всичките ми колеги, които работят за тази кауза. Еди, заповядай. Не виждам Петър Маринков. Надявам се, че е в залата. Заповядай. Заповядайте и ще се радвам от името на всички наши. Заповядай на нашия най-силен човек. Даваме часовника. Не съм подготвена да кажа някакви думи, само мога да кажа, че единствената ми мечта беше да работя в редакция Радиотеатър и действително никъде друга да не съм искала да работя, нито в реален театър, нито в литературна редакция, защото от първия миг, в който чух радиопиеса, това беше в самотата на Памуковите полета на Бернар Мари Комтес. От този момент аз съм омагьосен от Радиотеатъра, защото в него остава само литературата и само актьорския глас. И понякога постиженията, които се получават, са наистина много повече и от литература, и от театър. Така че благодаря на съдбата и на всичките си колеги за това, че имам шанса да работя в тази редакция. Аз съм нов в Радиотеатъра, но не съм нов в театъра. Радиото, гласа, увеличава и предава душата, мисълта, като под лупа, като под микроскоп. Силата на Радиотеатъра е в думите, но не само в думите. Преди думите е звука. Тази сила, микрофонът я хваща и по неведоми за мен поне пътища, така я разпространява в ефира, че тя достига и до онзи слух, който не би чул и не би изобщо проявил и интерес да чуе словото, което излиза от театралната сцена. В този смисъл Радиотеатърът е велико изкуство, но то освен, че е изкуство, то е и социално. Радиотеатърът обединява, радиотеатърът учи, радиотеатърът разчувства, той и гневи, затова е велик. Аз се прекланям пред Радиотеатър.
на група. Тук в студио 1 още виждам Яна Добрева, Майя Динева, Валя Бояджиева, Пламен Петров, разбира се, Гого Михалков. Всички те са радиотеатъра. Честито! Да, радиотеатъра не е шега работа. Виж какво настроение изведнъж на тук, не като нашото с теб. И ни накара определено да се замислим. Удоволствието да знаеш 92,9 FM, поне това е частотата за София. Това гледам аз, БНР, програма Христо Ботев. Дойде време за следващата награда Златния будилник, която е за колегите от направление звук и ефир. Гордея се, ще бъдат част от това направление. Това са хората, които ни посрещат сутрин в 6 и когато се тръгваме от ефир в 10, те остават край звукорежисьорския пулт. Аз ги възприемам като пилотите на самолета, без тях не можем да направим нищо. И за това наше огромното удоволствие сега ние да ги посрещнем и да ги изпратим. Госпожи и господа, каня на сцената миналогодишният носител на Златния будилник за висок професионализъм Илия Тенев. Добър вечер, колеги. Празник. Аз, за разлика от господин директора, малко повече пораснах. Затова малко ще дигна микрофона. Не съм си приготвил дълга реч, само ще ви кажа, че ефирът може да върви без водещи и без други, но без тон режисьор няма как да има ефир. И така, чест е за мен да ви представя тази годишните лауреати на Златния будилник. Нашите прекрасни, винаги усмихнати, винаги всеотдайни към работата си колежки Марина Димова и Валя Момчилова. Не мога да повярвам, разтупка ми се сърцето. Честит празник на всички. Благодаря на всички колеги за признанието. Всеки един от вас заслужава тази награда. И специални благодарности към Елена Чангарова и Ева Златева, защото те ме направиха това, което съм. Благодаря на всички. А сега е време отново да послушаме музика. Това беше по твоята част, Сашо. Аплодисменти! Група Спектрум.
Госпожи и господа, връчването на наградите Златният будилник продължава. Да, така, както продължава едно вековно безобразие, Сашо. Какво безобразие, Мария? Не дей така патетично, на репетицията се разбрахме по... Какво безобразие? През 1444 година Никола Флавийски отбелязва: откакто Гутенберг изобрети печатарската машина, младежта тръгна на зле. Забудена с книгата и никаква духовност. Това каква връзка има с днешния празник? Каква? Попитайте другото. Каква? Една програма за култура не може без две неща. Без какво? Без култура и... О, да, не може без Пусна си култура. репликата, човек. Точно така. Без култура и... И без партньори. И без духовност. А от културата имаме в изобилие. Слушателите на програма Христо Ботев са много добре информирани за това. И така, скъпи приятели, такава е желязната лойка в наградите Златният будилник, да има и категория за ползотворно медийно партньорство. Да, като пропусна да кажеш, че без партньори, с помощта на които тази култура, за която говорих, стига до възможно най-много хора. Точно така. Добре, стана ли ясно в крайна сметка, защото така много сложно. Обаче, Сашо, наградата за ползотворно медийно партньорство ще връчи генералният директор, как да го видим. Мария, опитът ни учи. Гледай се. Госпожи и господа, каня на сцената господин Радослав Янкулов, генерален директор на Българското национално радио. Здравейте, добър вечер и честит празник с малко предварение, защото на утре е 1 ноември. Ще цитирам класика директор или класическия директор, аз слагам знак за равенство между двете, Стефан Димитров. Стефан Димитров каза преди малко: ще говоря кратко, защото навън има бяло и червено вино. Не знам защо. Не знам защо не, защото цитирам Стефан Димитров, а не знам защо трябва да се говори кратко, когато има вино. Аз знам, че тогава, когато има вино, се говори обикновено по-дълго и то много дълго, но така, щом класика директор е казал, че трябва да се говори кратко заради бялото и червено вино, говорим кратко. Това, че ни будите сутрин, е прекрасно. Повечето от нас ви благодарят за шанса да се събудят толкова рано и по толкова приятен и полезен начин, но за мен по-важното е не, че ни будите сутрин рано, а че не ни давате възможност вечер късно да заспим. Заради това, което говорите и заради това, което правите в програмата. Не можем да заспим, за да не пропуснем нещо. Това беше моето кратко говорене. И за да говоря наистина много кратко, имам бележка. Така, наградата Златен будилник за ползотворно медийно партньорство получава сдружение Медиум. С още две изречения да кажа още няколко думи за Медиум. Медиум, това е лаборатория за култура и образование. Инициативата Лятно училище по изкуствата от Свети Милято, организирана от арт сдружение Медиум, съществува от 7 години.
и работи с децата от Дома за деца, лишени от родителска грижа Христо Райков Габрово. Програма Христо Ботев участва вече втора година в него с курс по радиожурналистика и предавания на живо, в които водещи са самите деца. Ателиетата по радиожурналистика включват кинопрожекции, работа на терен с звукозаписни устройства и осъществяване на предавания на живо от театри и галерии. Сдружението участва активно в различни инициативи на младежката редакция на програма Христо Ботев, както и в концертите на Аларма. Наградата ще получи Ани Маринова. Понеже тук е голяма част от екипа на Сдружението, който организира училището, искам да поканя всички, включително и Стела, която след малко ще се включи към групата, и Цветан Цветанов, с който работим от 2 години. Не виждам Валери Леков, не е тук, тук ли е? Ако е тук да заповяда. Това е Алексей Николов, един от основателите на училището, зад него е Петко Чернев, също един от основателите на училището. Алексей е преподавател по математика, Петко е художник, тук е Мишо Жекунов, който е председател на Сдружението, и за председателя ЕМО. Цветан ще кажа няколко думи. С него правим радиоработилницата от 2 години. Тази година се включи и Валери по един много чудесен начин. Много благодарим за което. Децата много се зарадваха на възможността да работят с Значи, до сега тези 9 са водени от мен, от той път се зова, ако е тук да заповяда, и от Валери Леков. Това от 2 години работим с детския лагер по изкуство, който се провежда обикновено в края на юли, в средата на лятото обикновено. И мога да кажа, че това са едни изключително талантливи и любопитни деца, които някои от тях дори не бяха слушали радио много през живота си преди това, но много добре се включиха в предаванията, като автори и съавтори. И надявам се в следващите издания, не само летни, но и зимни, това нещо да го разширим, да ги поканим и тях тук. За съжаление в момента не могат да присъстват, понеже знаете, че в Габрово бяха едни наводнения и после неучебни дни покрай това, но надявам се да можем да осъществим някакво софийско издание от Свети ми лято или зима. Сега специално тук от детския лагер имаме една цялостна група. При малко стана дума за буденето сутрин. Лоши петли се казват, съвсем Алексей, Петко, Стела и Михаил. Те са всъщност и преподаватели в детския лагер и музиканти. С тях на сцената ще излезе един наш специален гост, който се нарича Лав Ковач. Ако вчера сте били на концерта на Борис Ковач, знаете, че това е барабанистът на тази феноменална формация, която се нарича Ричуал Квартет. С един кратък поздрав от печелившите и от гостите.
иска някаква шега за лопатите, но аз предоставям Кажи на името на лав, това значи на сръбски, но те са такви, на тук работят луби. Точно на място, както се казва. Да, смях. Какво отивало? Продължаваме напред с музика. Разбира се, че продължаваме с музика. Може ли този път аз да обявя група спектър, за да разберат нашите уважаеми зрители и слушатели, че и аз мога да обявявам? И добре, до сега казваше, че по моята част, но хайде, обявики. Госпожи и господа, вокална група Спектрум. Аплодисменти. Преди да изпълним последната песен от нашия репертуар за тази вечер, бих искал от името на нашия състав на първо място да благодаря за огромната подкрепа от страна на програма Христо Ботев и на Българското национално радио. Откакто ние съществуваме като състав, радиото винаги е оказало така огромна подкрепа във всички наши начинания, за което сме ви много благодарни. Бихме искали да пожелаем на екипа на програма Христо Ботев да върви напред, да бъдат всички много здрави, много креативни, да бъдат удовлетворени от постиганото и да стигнат високо.
пролетта. Уважаеми наши зрители, участници в празника, съпричастни към празника, всички, които сте тук с душата си. Група Спектрум остават не само защото те пеят като ангели, ни се иска да ги слушаме и още, и още, и още, а защото участват в една изненада, съгласиха се, за което им благодарим. Но преди това, нека да благодарим на нашите приятели. Това са Новоселска гъмза и Видинска гъмза. Тези изби са горди, че пазят вкуса на виното, известно още като виното на народа. А като програма за култура и образование не може да не поддържаме тясна връзка и с Института по лозарство и винарство в Плевен. Специалистите там са сред признатите майстори на вино у нас. Изключителна благодарност и на Асоциацията на земеделските производители в България и особено много на председателя на асоциацията Венцислав Върбанов. Той има много голям принос, за да отпиваме сега българско вино, а и да го замезваме. Благодарности на фирма Чех. Старият Чех, основател на фирмата в Великотърновска област, знаете ли, той е обикнал една българка и си останал в България и до днес предприятието използва само български суровини. Благодарим ви, приятели, отново с аплодисменти. Госпожи и господа, тази вечер на празника на програма Христо Ботев за първи път, неофициално. Извинявай много. Нека бъде официално. Съгласен. За първи път официално ще прозвучи песента, посветена на 80-та годишнина на Българското национално радио. Музиката е на Стефан Димитров. А текстът е на Александър Петров и Иван Тенев. Musica
Алекс Марина. Христо Ботев на сцената, всички. Show must go on. Колко срещи и колко стъпи. Нещо
Празник на програма Христо Ботев, 31 октомври 2014 година, петък. Иване, Денев, къде си? Много ви благодарим. Много сте... Много ви обичам. Сега нищо не мога да кажа. Сега ще започнем от там, след моето слово, че навън има бяло и какво? И антиоксидант червено вино. И разни други неща. Заповядайте отвънка да се чукнем. Благодаря ви още веднъж, че ни дойдохте и ни продължите.